Как поддържам красив и слънчев загар на лицето си и тялото, а именно като използвам уникалните автобронзиращи капки на Биобаза от Вирде Ми Вида. Смесвам няколко капки с уникалния регенериращ крем с мимоза, който ми е много любим, също от Биобаза. Ето тук ви го показвам. Слагам мъничко количество, няколко капки и започвам да разнасям по цялото лице и шията. Автобронзиращите капки можете да смесвате и с лосьон за тяло, за да получите прекрасен загар на тялото и лицето си. Как поддържам красив и слънчев загар на лицето си и тялото, а именно като използвам уникалните автобронзиращи капки на Биобаза от Вирде Ми Вида. Смесвам няколко капки с уникалния регенериращ крем с мимоза, който ми е много любим, също от Биобаза. Ето тук ви го показвам. Слагам мъничко